Здраво, хора! Днес ще покажа моите еластици за плетене. Ето ги. Това е кутията. Ето я. За плетене на гривни, гердани и такива неща. Добре, нека да започнем. Първо ще ви покажа моите куки и една прашка. Имам. Ще ви покажа. И добре, нека да започваме. Първата ми кука ето тази, жълта. Другата ето тази, зелена. Другата е розова. Другата пак е зелена. Чакай. Другата пак е зелена. Другата е голяма синя. Другата е голяма розова. И другото е прашка. Ето прашка. Добре, другите са ми гривни, гердани, пръстени и такива неща, нали няма да ги показвам всичките, защото са много. И сега ще ви покажа моите най-различни кукички и такива. Ето имам белички, имам такива лилави, ето не знам дали се вижда. Има ето такива сини. Имам една зелена, една и такава зелена. Имам такава светло зелена. Имам някакво оранжево. Сега ще я покажа, за да я изкарам. Ето я, оранжева. И това са ми всичките цветове куки. Такива малки, нали, да си закачиш гривната. Сега ще ви покажа еластиците. Първите са черни. Другите са смесени, нали? Смесени разни. Другите са ето такива оранжеви. Другите са червени, другите са светло-сини, другите са зелени, ето. Другите са розови, светло-розови. Другите са светло-жълто. Другите са такова розово. Другите са блестящо розово, другите са блестящо зелено, разбира се. Другите са блестящо лилаво, другите са тъмно сини, другите са сиви, другите са светещи в тъмното, светят в тъмното. И пак, нали, в другата кутика пак светещи. Другите са ето такива, оранжево и жълто. Другите са ето такива, синьо и зелено. Другите са бяло и лилаво. Другите са розово и тъмно синьо. И последните са златни. Ето ги. И добре, това беше всичко от мен, хора. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за мен. До скоро!